Здравейте хора, това е втора част на Clash Royale видеото. Както казах, ще има втора част. Сега да намалим музиката. Ето, има нови батъл декове, сега ще ги покажа. Освен Legendary. Има... Ето, къде беше, бе? Този мисля, че е нов. Този. Другите мисля, че не са. 1600 купи станах докато не знам. И тя е време да почваме. Добре, аз съм повече купил този, много малко повече. Тя... Мини пека. Това е голяма пека, не? Биг пека. Ето сега. Слагаме този Legendary картата. Давайте. Мини пека. Сега си спамвала скелети, бе, братка. Трябва да спечелим, хора. Все пак за видеото. Не, брат, не ми цепи. Добре. Слагам един принц. Сега си го спирали принца. Чакам пеката. Той принца ще чупи, бе. Той ще чупи. Хам да ми стане 9 елексира. Аре, станах 2 елексира. Останах. Браво на моя Legendary дек. Да направим така. И виждам на колко кръв става тяхната. От 347. Пусна един Giant. Не! Брат, не! Ко направих, бе? Разсея го! Не го разсеях! Добре, за малко. Ние сме 2 на 1, бе. Давай, Giant. Giant много добре направи този път. Пускам този. Брата на мини пека. Има шанс да спечелим. Да спечеля, да. Аз защо казвам много силно. Хора, край печелим. Те 3 коли заминаха. Заминаха кулите. Сега. Средно. Добре. Взем нещо. Конь. Сега това чест ли е? Какво чест? 3 пак. Нищо. 3 пак е добре. Пак взем нещо. Това фрейм ли е? Decoration. Кой това? Banners. Не, бе, чакай. Това го взехме. И тук. Аре, време за втора игра. Сега добре почнахме. Хора, ще сложа принц най-напред. Сега да изчакам малко елексирчето да се напълни. Не, бе, брат, моето момче. И елексира ми свърши. Този му е на 10. Тук да губя. Малко да ги разсеям, че един е на 10. Той много би, бе.
Не. А, добре. На мини пека. Пак този спауна. Мая ще го спауна. Ей, що се разминаха, бе, брат? А, да. Не. Бързо. Добре, някак си опазвам колата. Оу! На 17 кръв ми остана колата. Да, тук май ще загубя аз. Давай, бързо. Со този. Оу, аз чупих, бе. Добре, бързо слагам го. Той много пази. Не. Добре. Сега. Давай. Не. Няма да ги спална. Няма. Ей, този спалвам. А аз защо си пазя моята кула, бе? Трябва повече на тяхната да отивам. Не да пазя. Което за сега е невъзможно. Много назле отиват нещата. И сега има овъртайм. Трябва някак си да хем да ги бия тук, ама хем да спалва там, ма как да стане? То аз не мога да успея от това как. Искам една ракета ние да водим. О, тази игра може да сме равни. Не е на добре. О, мразя ги тия скелети само. Казваме мразя ги тия скелети. Може да сме равни, бе, на такова ми прилича да вия. Да, брат, аз за първи път ще сме равни. 3 по елексир има. И да, те нападнаха вече колата. Край, брат, край. Нямам никакъв шанс, както виждате. Да. Ами хора, сега ще направим последна игра, защото трябва да спирам и все пак почти 10 минути стана. Пак взимам нещо от тук. Този чест е добър, май. Не, бе, защо две? Не ще апгрейдна. Апгрейдна този. Колко ми е, бе? Почти е пълно. Давай още. Двамата приятели тръгват да се бият. Този пак ли има на 10? Как го имат на 10? Сам ще го апгрейдват, ама на тях им се пада. На мен не ми се пада точно. Да, ето те вече не чупиха колите. Моля ти се. Да, губим.
Те много бавно ми се зарили, защото съм взела аз, както видите, повече такива с елексир. Които са повече елексир съм взела, защото все пак да са добри. Айде, давайте. Имам ли шанс? Май не. И тия двете, както видите отляво и дясно колите, са леко потрошени. Лекичко са, бе, лекичко са потрошени. Не. Не! Край. Край. Хора, надявам се ви харесва видеото. Чао!